мистър Шимунджа, first victory for Лудогорец. Първа победа за Лудогорец по време на този подготвителен период. Видяхте ли най-добрия отговор от своите футболисти, особено през първото по време, като един вид отговор спрямо предните мачове, които изиграхте? И доволен ли сте като цяло? For the performance, yes. For the some distraction what happened, I'm not. Да, от играта съм доволен, но инцидента с Диниш Алмейда на старта на второто по време съм изключително разочарован, разбира се. През първото полувреме играхме така, както аз искам да играем, това, което тренираме на практика. Влязохме по превъзходен начин в мача и това се видя, вкарахме 3 гола за отрицателен период от време. И разбира се, това за мен е много важно. И съм изключително доволен от това лице. Да очакваме ли от Лудогорец същото поведение, същата игра и в следващия матч? Да, първите две седмици от нашия лагер вече са зад гърба ни. И разбира се, от тук на сетне гледаме към останалите матчове. Вие виждате какво искаме да постигнем, виждате начина по който искаме да играем. И трябва да играем винаги с тази енергия, с която се справихме и днес. Разбира се, всеки един контролен матч, всяка една приятелска среща е изключително важна. Контузията на Диниш Алмейда може би е лошия момент, за който говорихте преди малко. Знаете ли нещо повече за неговото състояние към момента? И може ли да се говори за тежка контузия или не имате ли повече информация? Трудно е в момента да кажа. Трябва да говоря с докторите и да изчакаме изследванията. Надявам се, разбира се, че Диниш окей, не е нещо сериозно. От моя гледна точка обаче не изглеждаше никак добре. Пак казвам, надявам се всичко да е наред с него. Не видяхме Клод Гонсалвеш, той има ли контузия? Да, той има проблем с глезена. И нямаше как да го рискуваме днес. Но надявам се, разбира се, че и той съвсем скоро ще бъде обратно в игра. Каули, може ли да очакваме повече информация около него за евентуален изходящ трансфер? Защото видяхме, че днес не игра. А мениджмънта в клуба се занимава с ситуацията с Каули. Като треньор, с тези контузии, които имате, с ситуацията около Каули, колко нови играчи мислите, че... От колко се нуждаете? От колко нови футболисти се нуждаете? Имаме един футболист с сериозна контузия, Ерик Джонатан, но ние няма как да влияем на тези ситуации. Разбира се, това са неща, които могат да се случат. Никой не ги иска, но те се случват. Никой не е искал Рик Джонатан да получи тази сериозна контузия. И надявам се, че и с Клод няма да е нещо сериозно. Също важи и за Диниш Алмейда.